Аз изгубих всичко до край, остана моята душа. Аз не искам нищо сега, помогни да я спася, да я спася. Имате привилегията да започне да стартира една кампания, която е информационна линия за наркотиците и алкохол. Знам, че това, което го правите тайно. В крайна сметка не апелирам да го правите явно, но да помислите преди да започнете да го правите. И всички мили хора тук от Асоциация Солидарност, които са подготвили тази кампания, и лицето на кампанията, познатия на всички Димитър Павлов, ще се опитат по най-добронамерения начин да се обърнат към вас какво не трябва да се случва с вашия живот. Много благодаря на тях, че ме поканиха да стана част от тази кампания, която, както те сега ще ви кажат, им пътите на солидарност, няма за цел да размахва пръсти или да ви кажа как не трябва да се прави. Не. В смисъл, точно заради това да се навих и аз. Това просто да ви кажем, че да, окей, това не е окей, нали, да се употребяват наркотици, но трябва да знаете, ако сте решили нещо да пробвате, нито един от нас, предполагам нито един ваш родител, никой просто не може да ви накара да се откажете от това решение. Но поне нещо, ако си решил да направи, знай то до какво може да стигне, защото от някои неща наистина може да ти спре и сърцето, нали, към наркотиците, близи алкохола, който предполагам няма нужда да ви се усмихват сега повече от вас, нищо няма да казвам. Това, което искам да ви кажа за информационната линия, тя стартира в началото на 2009 година. Имаме сайт, който е www.drugsinfo.bg.org, вие ще видите на флайерите. Форум, чат и имейл. Може да задавате всякакви въпроси, свързани с наркотиците, свързани с рисковете, свързани с потребата, за да помогнете на себе си и на ваши приятели, защото тази възраст, в която сте вие, е една възраст, в която хората много експериментират. Експериментирането по принцип е част от същността на човека, но знаете, че в тази възраст почвате да пушите цигари, експериментирате с различни видове дрехи, експериментирате с различни стилове музика и съвсем логично идва експериментирането с наркотиците, защото все пак те са част от нашето общество в момента. Никой от вас не започва примерно да пие алкохол или да пуши цигари или марихуана с идеята да стане зависим. Но границата е много тънка и наистина това е възможно да се случи, както и не е възможно. За да се предотврати това е необходимо наистина да бъдете информирани и да знаете обективно какво представляват наркотиците. Тази информация не ми е лично на мен толкова полезна. Въпросът е дали може на някой друг да бъде полезен. Не е нужно на точно на човека, който се обажда. Той може да има някой познат или приятел, защото са ми се обаждали такива хора. Имаше едно момиче, което заради гачето се обаждаше. Всякакви случаи. Така че това е различно в информационната линия. Вярно има много сайтове в интернет. Аз също цял ден съм на работа в интернет, робота не търся и виждам какво ли не. Въпросът е доколкото може да им се доверим. Съществуват много митове, свързани с наркотиците. От рода, значи ли като употребиш 2-3 пъти, че вече си зависим и си наркоман или алкохолик? Вярно ли е това, че няма бивш наркоман? Вярно ли е това, че трябва да се включат примерно с белезници за парно вкъщи, за да се спре употребата? Вярно ли е, че трябва да ти размахват пръст, да те карат, да те наказват, за да спреш да употребяваш дадено нещо? Отговор на всички тези въпроси може да получите на нашия телефон 0888-991866, на имейла, на форума, на чата, защото това са неща, които вълнуват всеки един от вас до някаква степен. Защото дори вие да не употребявате, със сигурност имате някой познат, някой приятел, който е пробвал.